Чудите се защо зъбите ви изглеждат жълтеникави отвътре, колкото и да ги търкате. Това е зъбен камък. Втвърдена плака, пълна с милиарди бактерии, която е станала здрава като бетон. Ако се погледнете в огледалото и видите кафеникави наслоявания, които не падат с четката за зъби, значи е време за професионално намес. Много хора се притесняват, че почистването на зъбен камък е агресивно, но истината е, че в Dental Care Center използваме ултразвук. Той само вибрира и разтърсва камъка, докато той не падне сам, без да докосва емайла ви. След това полираме всичко с сода и вода, за да премахнем петната от кафе и чай. А колко струва? Всъщност това е най-евтината застраховка за здравето ви. Цената е прозрачна, включва пълен преглед и ви спестява много по-скъпо лечение след време. Гледайте на това като на основно почистване, което го правите 2 пъти в годината, за да дишат зъбите ви свободно. Тъй като сме на удобно място в София, можете да отметнете тази задача за 45 минути, докато пазарувате или сте на кафе, а за тези от вас със зает график работим и в събота. Просто се отбийте, за да анулираме натрупването и да започнем на чисто с усмивка, която буквално скърца от чистота.